Добър вечер, приятели! Днеска ще е предизвикателството много малко трудничко. Приятелите викат се, стига с тия сокчета. И аз ще малко така, ще има нещо да има, да ще се пробваме тази вечер. Няма да е сокчи. Но малко ще е трудничко. Ще се пробвам да видим да изпия около по 200 грама уиски. Да мога да успея. Тука и 100 тука. 250 стана, ама нищо. Половина стана бутилката. Здраве! Сега минаваме на бира. Сирена. Не е като уискито. И се надявам да ми харесвате клиповете. Надявам се, че ви прави удоволствие. И да се абонирате на моя канал и все изненади ще има, нали? На здраве!